Здравейте, драги зрители на YouTube! Аз съм Пауър Нилин и днес ще ви покажа, ще направя ревю на два бледа, които купих вчера близо до Мол Варна в града. И нека да започнем с видео. Така, първият е Кобра. Ето. Не знам дали се вижда много добре. Бронята му изглежда като метална, обаче е пластмасова. Той свети също, затова тук вътре са направили за светенето. Как беше? Бластера му е остър, леко тъпо. Ето тук, от гората му част. Другият е Лион. Ето го. Отново по-силна броня и доста тъп бластер. И тук буквално той също пее и свети много хубаво, затова тук е по-голямо. И нека да пуснем първия, т.е. кобрата. Ето как свети кобрата. Има абсолютно всички цветове, каквито са сетите. И нека да пустим Леона сега. Опа гама става и свети перфектно. Много по-хубаво, отколкото кобрата. Даже на тъмно свети още по-хубаво. И да, това. Ето тук. Момент, къде беше? Пише Off On, така се изключва. Така се включва. Сега ще го изключа. И да. Ето тези два бледа, просто можете да си ги купите от града. Но внимайте, че както фащате е стрелвачката, трябва да имате специална голяма, че ето какво ми стана. Не знам дали се вижда. Малко кръв тук. Да.